Shape мода, за който постоянно ме питате, е най-накрая тук. И ако се чудите за какво говоря, е, ами днес в ръцете си държа 3x3 и 4x4 Axis Cube. През годините толкова много от вас се здобиваха с Axis кубове и постоянно ми пишехте дали имам видео за нареждането на Axis Cube, но за съжаление аз никога не съм притежавала такъв тип пъзел в моята колекция и съответно никога не съм се интересувала как се реди. Но всичко това приключва днес, тъй като вече имам 3x3 и 4x4 Axis Cube, които днес ще ви покажа и ще се науча как се редят. А ако някой от вас е бил като мен и до ден днешен все още няма Axis Cube, или пък ако имате, но просто искате да го обновите, в днешното видео, както видяхте, ще ви покажа два варианта и ако след края на ревюто решите, че искате да се здобиете с някой от тях, ще можете да ги намерите и закупите от магазин Без паника, които ми ги предоставиха и направиха поредното видео възможно. Линкове към купчетата, както и към сайта на Без паника, както винаги, оставям по-долу в описанието на клипа, а ако имате малко повече свободно време на разположение, би ви посъветвала да хвърлите едно око и на другите неща, които се предлагат в сайта на Без паника, тъй като там е пълно с всякакви различни интересни, бързи, качествени, професионални и какви ли не купчета и пъзели, а освен това има и огромно разнообразие от всякакви джаджи. Ако пък случайно живеете в София или просто имате път насам, бихте могли да се отбиете и до физическият магазин на Без паника, където има отворени мостри на всички купчета и пъзели, които можете да разгледате, както и да тествате на живо, което несъмнено е най-добрият начин, по който да изберете кое купче е най-добро за вас. Благодаря на Без паника за това, че направиха поредното видео възможно, а сега, приятели, нека да разгледаме тези две купчета. Мисля първо да започнем с класическият 3x3 Axis Cube и нека да го разопаковаме. Ето тук и него. Кутията няма опътвания или нещо друго, получаваме само най-важното, а именно купчето. Както казах преди малко, Axis Cube е Shape Mod на обикновеното 3x3 купче, което всички познаваме. А ако се чудите какво е Shape Mod, Shape Mod представлява модификация на обикновения пъзел, а именно механизмите горе-долу са едни и същи, само че при Axis Cube това, което се случва, е, че все едно цялата конструкция е изместена настрани и вместо да имаме, както при 3x3 имаме центрове, които когато въртим няма значение каква е ориентацията на центъра, за да наредим купчето. Тук тези неща се променят. Доколкото знам, даже ако не се лъжа, че парченцата, центровете даже имат по два цвята тук и е доста по-объркващо. Даже някои хора го наричат един от най-трудните шейп модове на 3x3. Но все пак, когато един пъзел е шейп мод на някакъв друг пъзел, ако можете да редите първоначалния, обикновено могат да се използват същите движения и принципи, за да наредите и самият шейп мод, само че става много по-объркващо. И за да разберете за какво говоря, нека да направим първите движения и да видите какво се случва с това купче, когато няколко движения го разбъркат. Това е след едно движение и ако не се лъжа, това тук е център, като център на 3x3, само че както виждате е с два цвята, а тук имаме тези парченца, които са като edge парченца отстрани около центъра, т.е. ако започвате да го редите, вероятно трябва да се подходи точно по този начин. Но вижте, ако направя още няколко завъртания, погледнете какво се случва с това купче. Не искам все още да го разбърквам, тъй като все още нямам представа как се реди. Предполагам следващото видео, което ще направя, ще бъде туториал за тези купчета, но днес искам само да ви ги покажа и да придобия представа за това как работят. Ще изгледам няколко туториала и се надявам, че бързо ще успея да се науча и да го покажа и на вас. При въртене купчето се усеща малко по-стегнато, отколкото очаквах да го усетя. Също така се върти доста сухо, а повърхността му отгоре е супер гланцирана, което обаче помага много добре за захват. И лично според мен това е може би най-добрата материя, която може да се сложи за такъв тип по-странни купчета, които стават в различни форми, тъй като е много по-лесно да не ги използвам. Просто захватът е много по-добър, когато е по-гланцирано купчето. И очевидно можете да забележите, че е стикерлес, а цветовете са доста ярки, така че не би трябвало да имаме проблем с тяхното различаване. Това е пъзел от YJ, така че изобщо не се съмнявам в неговото качество. В днешното видео ще го разбъркаме, така че стойте до края, но нека първо да разопаковаме и другия. Това, което гледахме току-що, е 3x3 Axis Cube, т.е. Shape Mod на 3x3, а сега ще разопаковаме 4x4, което ще е Shape Mod на 4x4. Ще бъде интересно да го видим.
И отново ето го купчето. Тук също в кутията няма нищо друго, освен купчето. Първото нещо, което веднага прави впечатление, е именно размерът на пъзела. Очаквано този трябваше да бъде по-голям, тъй като е 4x4, можете да ги видите сравнено един до друг. Този има и много повече части и като цяло изглежда по-труден и съм сигурна, че ще е такъв. Освен това, естествено, това купче се усеща сравнително по-тежко от обикновеният Axis куб. Тук обаче повърхността на купчето не е гланцирана, както ви казах, че според мен е по-добре за такъв тип странни пъзели да е гланцирана. Тук е някаква по-матирана, но не точно, даже като на допир бих казала леко грапава, но не неприятно. Даже бих казала, че е доста приятно на допир. Надявам се това да не създава проблеми, тъй като някои хора имат проблеми с по-матираните повърхности, че се хлъзгат повече от ръцете и не са толкова удобни за захват, но това ще мога да го разбера едва след като почна да го редя. И като казвам редя, нека да видим първите му движения. Този Axis куб се върти малко повече по начина, по който предполагах, че ще се върти и другия, а именно супер свободно, но сега като се замисля, може би е по-добре да е като този, смисъл свободно, но не съвсем, защото поне така го чувствам по-стабилен. И този предполагам ще е стабилен, но някакси върти се прекалено лесно и ви направо ме притеснява да не се разпадне, макар че знам, че няма да се случи, но просто така е при всички тези странни купчета, които сменят формата си при въртене. Тук отново принципът е същия като този, който говорихме при предишното купче, а именно, че това е като взет 4x4 куб, при който и трите оси са изместени на страни и се е получила тази странна модификация, този странен 4x4 Axis куб. Доколкото съм запозната, би трябвало да бъде доста по-сложен зареден от предишния, което естествено е очаквано. Но между другото, повечето от вас, които някога са ми писали за Axis кубове, винаги сте визирали обикновеният и сте ми показвали снимки на как го имате или е разбъркан и сте ме молили за помощ, но никога не съм знаела как се реди. Така че най-вероятно в следващото или едно от следващите видеа ще направя туториал на това купче. За 4x4 все още не знам, бих естествено ще проявя интерес да се науча как се реди, а вие ми напишете долу в коментарите, ако има повече от вас, които притежават това купче или те първа искат да си го закупят и ако искате ще направя туториал и за него. Нека кажа малко повече относно движенията на всяко едно от купчетата и при двете движенията са много гладки, само че това ми се струва, 4x4 купчето ми се струва малко по-трудно за контролиране, най-вече защото се върти може би прекалено лесно. И даже може да се каже, че съм повече фен на движенията на това, въпреки че тези движения са малко по-сухи, но даже не бих го смазала, тъй като все пак това е по-интересен пъзел, въобще не ми трябва да се върти толкова бързо като други купчета. Тук е достатъчно така, че да се върти прилично и да можете да правите нормални завъртания и движения без притеснения и това купче осигурява всичко това. Но винаги при такива странни купчета ми е толкова объркващо и не мога да разбера кога съм направила едно пълно завъртане и мога да направя следващо движение. Ето тук се получава очевидно, но да кажем, ако завъртя така, мога ли да завъртя тук? Не, тук не мога. Съответно, това не е пълно завъртане. Да, но тук мога. Тоест, ще трябва да свикна и с това, за да мога да направя туториал в следващото видео. И за да успея да ви убедя напълно, че най-накрая ще получите така желания туториал за Axis куб, нека ви кажа, че аз имам една политика, или да го кажем като мое лично правило, при което никога не си оставям разбъркано купче в къщата, освен ако нямам някаква много логична причина. Например, когато снимах видео за правене на едно движение всеки ден на едно купче, тогава логично го оставях разбъркано, но не ми беше изобщо приятно. Та аз обичам, след като си приключа с тренировката с всяко едно купче, да го наредя и да го оставя винаги наредено. Виждала съм някои други кюбъри, които си оставят разбъркани купчетата из цялата къща. При мен никога не е така. Аз винаги се старая всяко едно да бъде перфектно наредено и за да бъдете сигурни, че тук просто няма шанс да не се науча да наредя това купче до няколко дни. Сега пред вас ще го разбъркам, което се надявам, че ще ви докаже, че няма как да го оставя разбъркано и ще се науча как се реди, за да мога да ви направя туториала, само да видим как се изравняваха тези парчета и да го разбъркаме. 3x3 Axis куба е напълно разбъркан и сега не ми остава нищо друго, освен да се науча как се реди, за да мога да ви го покажа във видео. Както обаче вече ви казах, не помня някой от вас някога да ми е писал за 4x4 Axis куб. Все пак вероятно ще се науча как се реди и той, но вие ми напишете долу в коментарите, ако имате такова купче или предстои да си закупите такова и дали имате нужда от този туториал изобщо, защото ако имате нужда от туториал за него, естествено ще се постарая по-бързо да се науча за него и да направя видео, но очаквайте за това наистина съвсем скоро. А сега, докато не сме приключили с видеото, нека да видим дали имам някаква идея как изобщо мога да го подредя, без да съм гледала някакви туториали. Както ви казах, от обикновените знания, които имам, това би трябвало да е център и ще се опитам просто да свържа тези парченца, които смятам, че са като еджове, до него.
Може би тези парчета за сейджовете, аз първоначално сочех към ето тези по-триъгълните, но честно казано съм много объркана за това какво се случва и най-трудното ми нещо в момента е да разбера кога купчето е изравнено, защото вероятно се получава нещо от сорта на ето такова движение. Например, направила съм го наполовина и се опитвам да завъртя друга страна и не е възможно това да се получи. Само че тук не мога да разбера кога съм направила цяло движение. Както виждате, искам това парче да го завъртя, но в момента не може. Съответно, трябва явно да го завъртя още малко или даже не знам коя посока, за да мога да го завъртя нагоре. Да, ето тук може. Това ми е най-трудното нещо, защото не ми позволява да успея да си представя на къде. В смисъл, мисля си, че трябва да сложа това парче тук и да го кача, но тук не може. И това наистина много ми пречи, за да успея да нареждя купчето. И обикновено нещата, които на мен са ми трудни, после когато се науча как се случват, винаги се старая в туториалите да ви ги обясня максимално подробно, за да нямате вие същите обърквания, които съм имала аз. Добре, в крайна сметка започнах да редя около зелено-оранжевия център, защото ми се стори най-лесно и успях все пак да сложа като 4-те еджа, поне се надявам, че това са така 4-те еджа. И сега вероятно, някакси чувствам го се едно редя от ъгъла на купчето надолу, някакси нареждам купчето така и то точно май това се случва, точно това са шейп модовете. Супер объркащо, наистина е доста забавно за занимавка, но е много и също така и трудно, когато не сте го правили. Yes, добре, схванах горе-долу, както слагам. Ето тези, които вероятно са като ъглите на 3x3. Трябва ми сега нещо друго, ето оранжево, да видим мога ли така да го сложа. Yes, добре, сложихме го. И сега тук какво парче ми трябва, дали не е това? Да, вероятно е това, но просто трябва да го завъртя, което е лесна работа, като знаете как се реди 3x3. И го сложих. И сега ето тук мисля, че трябва също да сложа парче. Ето мисля, че това. Или пък не. Невероятно е това парче наистина, само че трябва някакси да го завъртя, както предишното предполагам. От тук нататък малко забих. Това е може би най-голямото нещо, което успях да наредя. Сега се опитах да сложа ето тук, ето това жълто парче, само че по никакъв начин не заставаше. Не знам дали просто го правя грешно или има някакъв друг различен принцип от това, което правих до сега. Би трябвало да е както 3x3, но аз вече не мога да се ориентирам изобщо дали това ми е първия ред, дали сега. О, може би сега съм на втория, може би сега ми трябва формула като от втория ред. Може би това е, но все още не мога да се ориентирам добре и мисля, че това ми е най-големия прогрес, който успях да направя. Честно казано, дори не знам дали това е начинът, но при шейп модовете обикновено това е начинът. Та, приятели, сега ще ми се наложи да отида и да се науча как се реди и в най-скоро време ще можете да видите туториал на това купче и се надявам, че това ще ви развълнува, тъй като го чакате от много години, както казах 100 пъти в това видео. Ако искате да се здобиете и вие с някои от тези Axis кубове, въртят се между другото много добре и са прекрасна занимавка, особено когато нямате какво друго да правите или ви е омръзнало да се занимавате с стандартните 3x3, 4x4 купчета, то това според мен би била една перфектна опция за вас. Така че ако искате да се здобиете с някои от тези два пъзела, можете да го направите от магазин Без паника, които ми ги предоставиха. Линкове оставям долу в описанието на клипа и не забравяйте, че ако живеете в София, можете да посетите и техния физически магазин и да ги тествате на живо, което определено е най-добрият вариант, по който да изберете кое купче е най-добро за вас. Желая ви весели празници, а преди края на годината ви очакват още няколко видеа, така че бъдете на щрек. Това беше всичко за днес. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.